Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, моето наистина ще бъде реплика, тъй като предишните две реплики бяха допълнения към изказването. Разбира се, няма никаква причина да не споделя изцяло това, което беше казано. Наистина, образованието, науката, културата трябва да бъдат истински ценности и те да намират своето изражение в политиката, която се води на всички равнища, и национално, и местно, това да и на своята видимост и в бюджета и така нататък. Но много са хубави тези слова, но позволете ми да допусна, че основната причина да искате да запишем този текст и идеята той да се включи по този начин, беше свързана с необходимостта да мотивирате защо трябва да премахнете 3 март като национален празник и да поставите 24 май. Може би от грешна причина стигате доверен извод и доверен изход, но все пак предлагам да сме малко по-скромни в това отношение, тъй като това, че и в този бюджет са дадени малко повече пари за култура, не променя цялостната представа и цялостното до момента развитие на ситуацията, в която виждаме наука, която не е финансирана и не постига резултати, образование, което върви надолу, а за културата ще видим как ще се отрази това леко увеличение. Така че, уважаеми колеги, нека да сме по-скромни, тук няма нужда от тия елейни слова, да подкрепите, това го разбирам, но нека то да намери резултат във вашата политика. Благодаря. Благодаря, господин Председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, аз благодаря на госпожа Цонева за това, че това беше, може би, единствения, макар и неуспешен опит да се обясни смисъла на въвеждането на възможността граждани, не само с българско, но и с чуждо гражданство, да могат да бъдат народни представители, а малко по-късно ще стане ясно, че това важи съответно и за министри. Обаче, тъй като правите всичко без внимателно да се обмисля, набързо, и си разсъждавате по хипотезата, че това евентуално важи за българи, които живеят някъде другаде и ще дойдат тука, за да ни управляват по-добре. Да ви кажа, не се случи с последния опит, но както и да е, може би това е изключение. Въпросът е обаче, че тук вие изобщо пропускате възможността, която всъщност е предвидена, когато се става въпрос за избора на президент, за това, че има български граждани по рождение и български граждани, които придобиват това си качество в последствие. На практика, вие по този начин отваряте възможността един чужденец, който за да получи гражданство там, по основната теза, разбира се, трябва да е живял 3 години в България преди това, в момента, в който получи българското гражданство, веднага да може да се кандидатира за народен представител и да стане министър. Аз не казвам, че непременно е лошо, но според мен вие тая теза въобще не разсъждавате по нея. Поне да бяхте записали, че евентуално двойно гражданство може да важи за хора, които са български граждани по рождение и след това са придобили друго гражданство. Аз не го одобрявам, но поне това да бяхте направили. А вие въобще не разсъждавате върху другата хипотеза. И аз ви предлагам въобще да се откажете от промените в този член. Все си мисля, че от тия 166 човека, които гласуват тук, има поне 7, които ще проявят малко отговорност в тази ситуация и няма да подкрепят това безумие, което предлагате в момента. Благодаря. Благодаря, господин Председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, аз благодаря на господин Атанасов, защото той всъщност с изказването си потвърди изцяло нашата теза и въпросът, че двойното гражданство не е подходящо нито за народни представители, нито за министри, защото има вероятност някога, може би, с Съветския съюз, сега с някой друг съюз, да съгласуват решенията. И естествено, когато си гражданин на две държави, ти си слуга на две държави, защото нали сме слуга на народа. Ние сме не само на нашия народ, а и на някой друг народ, когато сме двойни граждани, когато сте. Така че благодаря ви, господин Атанасов, и само да припомня, това са спекулации за Станишев, но в нито един момент Станишев не е бил двоен гражданин, така че това също потвърждава нашата теза. А аз самия не съм бил министър в негово правителство. Благодаря. Благодаря, господин Председател. По принцип, не ми се искаше да падаме толкова ниско в пряк и преносен смисъл, но все пак за тая снимка, която спомена господин Атанасов,
да му каже на него, използвам сега и колегите, като я видите, да знаете, че снимката е фалшифицирана, от нея са изтрити другите хора, които са на нея, които са виждали оригинала, ще знаят, че това е на делегация на Българската социалистическа партия във Виетнам. Впрочем, доколкото знам, председателя на Народното събрание скоро ще отива в тази хубава страна. Нека внимава с кого и как се снима. Благодаря. Благодаря, господин председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, господин Иванов, взимам реплика, за да ви задам един въпрос, но преди това да кажа, че все пак бяхте единствения, който горе-долу се опита да обясни какъв е смисъл на тия текстове. Нашето мнение е, че те нямат място в Конституцията. Ако така сте решили, ще се ги включите там. Втора алинея, не виждам особен смисъл от нея, честно казано. Може би може да поясните защо е нужно тя да се записва в Конституцията. Но може ли да предположим, господин Иванов, тъй като вие сте очевидно така инициатора на записването на този текст, че това е един последен отчаян опит да спасите регулаторните органи от собствените си коалиционни партньори, които нямат желание да виждат професионалисти по тези места. Те искат да видят партийни квоти, при това, както заяви един от лидерите, нямам вяра на експерти, там трябва да бъдат политически лица. Той ще си познае кой е. Благодаря. Благодаря, господин Желязков. Дет се казва, дължахте ми нещо подобно. Благодаря за което. Искам да кажа, господин Иванов, няма нужда да се чудите какво ще направи БСП. Ние, разбира се, ще отхвърлим тези предложения, защото за нас щеше да е достатъчно тези въпроси да бъдат уредени в закон. Според нас, системата, която предлагате, е доста сложна и е много вероятно да не сработи по начина, по който очаквате. И по начина, по който са формулирани тук, и вие правилно отбелязахте, това са хора избрани от Народното събрание, всъщност стигаме почти до ситуацията, в която теоретично действащото правителство просто може да се трансформира в служебно, а то като служебно, което е ограничено от закон, ще има правото само да си изпълни ролята да организира изборите. Вместо направо да си го кажете това нещо, тук изброяваме някакви хора. Сега председателя на Народното събрание нали е избран от същото мнозинство, което евентуално е избрало и правителството, което съществува или е съществувало до тогава. Просто искам да кажа, че по един много сложен и заобиколен начин правите нещата, можеше да бъде много по-просто. Вместо сега да си правим разсъждения, да правим редакционни поправки, впрочем, госпожа Йорданова, които изобщо не са редакционни според мен, защото да имате опцията председател на Върховния касационен съд да е потенциален служебен премиер и така в движение да го задраскаме, не е съвсем редакционно, но това е разбираемо заради начина, по който още правите промените в тая конституция. Благодаря. Благодаря, господин председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, аз не съм убеден, че всички разбрахте какво гласувахте в момента. Ще ви кажа защо. Може ли някой от вас да ми обясни защо народен представител трябва да живее 18 месеца в България преди да бъде избран за народен представител, когато има двойно гражданство, а един министър може да дойде и на следващия ден да стане министър? С какво? Ние смятате, че да си министър по някакъв начин е различно от това да бъдеш народен представител, по-малко опасен си, в по-голяма степен ще спазваш интересите на страната. Аз не мога да разбера защо си правите тези експерименти с българската държава. Сега разбирам, че тук едната от политическите групи трябваше да си отмъсти на Конституцията заради проблемите с едно гражданство, обаче това, което направихте, наистина вече е предателство към интересите на страната. И един ден ще си спомните за това и ще си плащате. Благодаря. Благодаря, господин председател. Аз все пак си мисля, че когато такива комисии се създават и има определен срок, в който те трябва да заседават, промяна на срока би следвало да стане с внасяне на писмено предложение. И все пак и с някаква обосновка. Какво правихте до сега? Защо на 6-ти изтича срока и не сте готови? Защо ви трябва още 3 месеца все пак? Така бланкетно искам още 3 месеца, съм председател на временна комисия. И дайте сега в движение, когато имаме толкова по-сериозна работа. В момента се занимаваме с това, че не сте успяли за това време да свършите работа. Предлагам да внесете проект на решение, господин председател, така е редно.
Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, аз по-скоро имам въпрос към вносителите, ако мога да отговоря. Все пак става въпрос за параграф 12, където все пак до някъде се върнал разума, не се урязват правомощията на главния прокурор по начина, по който това беше планирано с първите предложения. Но обръщам внимание на точка 5 и 6, и особено на 6-та. Тук се говори, че тези правомощия, които се вписват в Конституцията, ще се упражняват в случаите, предвидени в закон. Сега, в същото време, дори в преходните и заключителни разпоредби не е предвиден нито срок, нищо. В смисъл, оставяме една бланкетна разпоредба, за която няма срок, кога това ще бъде решено. Кога главният прокурор ще има необходимите промени в закона, за да може да упражнява правомощията, които са предвидени тук. Защото според мен има риск, въпреки че са записани, просто да си останат Конституцията, закона да бъде отложен във времето до тогава, до когато си прецените всъщност. Така че, ако може някакво разяснение по този въпрос, благодаря.